أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Относно битката при Бадър и животът на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелям и неговите последователи се споменава тези седмици. Както преди бях споменал, около 70 меканци са били убити в битката при Бадър. В Сахих Бухари може да намерим относно историята на тези меканци, много от които са били вождове. Записано е, че преди какво е било състоянието на тях и след това при промяна как са били. Записано е, че веднъж, когато светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелям кланял молитва до Каба и бил в саджда, в земен поклон, някои от жителите на Мека, които били пакостливи, поставили мръсотия от животни върху неговия гръб, на гърба му, която била толкова тежка, че той не можел да се изправи. Когато Хазрат Фатима разия анха чула за това, тя се втурнала, затичала се към светият пророк салалаху алейхи васелям, за да му помогне да се изправи, изчистила от гърба му мръсотията. Когато светият пророк салалаху алейхи васелям най-накрая успял да стане, светият пророк се помолил на Аллах да вземе тези хора на отговорност. След това той взе имената на някои от много видни макани и същите тези хора по-късно бяха убити в битката при Бадър. Инструкциите на светият пророк салалаху алейхи васелям относно вождовете на Мека преди битката дори да започне, светият пророк салалаху алейхи васелям показал на сподвижниците си къде ще бъдат убити на тези мекани и къде ще се изсипе проклятието на Аллах над тях. Той взел имената на всеки един от тези вождове и след това посочил къде ще бъдат убити. На следващия ден, по време на битката при Бадър,
Същите тези хора бяха убити точно там, където светият пророк салалаху алейхи васелям, както на Абу Джахел и на останалите вождове, той показал кога и къде ще бъдат убити. След битката при Бадър, светият пророк салалаху алейхи васелям наредил телата на меканите да бъдат поставени в ров, т.е. като гроб. Светият пророк салалаху алейхи васелям след победата от тази битка останал на място на победата 3 дни преди да си тръгне. Светият пророк отишъл до място, където бяха погребани тези хора и като казал имената на погребаните по отношение на техните бащи, светият пророк салалаху алейхи васелям ги попитал дали сега искат да са повярвали или да са намерили това, което техните богове им бяха обещали. Някой попитал защо светият пророк салалаху алейхи васелям им говори, ако те дори не могат да го чуят. Светият пророк салалаху алейхи васелям им казал, че те го чуват по-добре от него. Много хора бяха съжалили, че защо не са повярвали в светият пророк. Хазрат Абу Талха предава, че светият пророк салалаху алейхи васелям в денят на Джанге Бадър е наредил на 24 души и във всяка една битка, която печелил, той е отсядал на място 3 дни и на третия ден той се качил на своята камила и потеглил обратно към Медина. И така със своите сподвижници той тръгнал обратно. Светият пророк пристигнал до един кладенец и отново фърлил поглед към тези неверници, които бяха погребани в един ров и говорил към тях, че сега какво бихте направили на вашите богове ли бихте повярвали или на моя Бог, и какво ви бяха обещали вашите богове ли ще повярвате или на моя. И отново хората го бяха попитали, че о пророко на Аллах, ти какво говориш, те не те чуват, но той отговорил, те ме чуват много добре. Записано е, че о хора, които имахте роднинска връзка със светият пророк, вие бяхте много лоши и много злоупотребихте със светият пророк. Но Бог, който обеща с вас,
Вие повярвахте ли и не го ли намерихте, не ви ли бе дадено това, което ви бе обещано? Намерихте ли истина, обещанието, дадено ви от Бог чрез мен? Наистина намерих истина, обещанието, дадено ми от Аллах. След това светият пророк добавил: о хора на пропаста, вие се оказахте най-жалките роднини на вашият пророк. Ти ме отхвърли, докато други свидетелстваха за моята правдивост. Вие ме изгонихте от родината ми, а други ме закриляха. Вие водихте война срещу мен, докато други ме подкрепяха. Хазрат Умар разияллаху попитал: о пратенико на Аллах, те са мъртви, как ви чуват сега? Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че те ме чуват много добре и по-добре, отколкото вие ме чувате сега. С други думи, те достигнали състояние, в което цялата истина ставала явна и нямала вуал на тези думи на светият пророк, които бяха написани по-горе, притежавали емоции на болка и агония. Човек може до някъде да съди за състоянието на сърцето, което е обзел светият пророк по това време. Изглежда, че миналото и на противопоставянето на курейшите е било пред очите на светият пророк, така че по това време и в един свят на спомени, което прелиствало страница по страница в сърцето му и ставало неспокойно при изучаването на тези страници. Тези думи на светият пророк също са категорични доказателства, че отговорността за започване на тази поредица от войни е изцяло на неверниците от Мека, както е видно от тези думи на светият пророк салалаху алейхи ва салям. Ибн Исхак казва: о хора мои, вие водихте война срещу мен. Това са думи на светият пророк, които се предават, докато други ме подкрепяха най-малко. Тези думи определено показват, че според собственото му мнение на светият пророк е вярвал, че тези войни са били инициирани от неверниците и той е бил принуден да поеме меч само в собствената си защита. В различни чудеса по време на битката при Бадър, са се случили различни чудеса. Например, по време на битката при Бадър, мечът на Укаша бин Михсан разияллаху се счупил. Той отишъл при светият пророк, който му подал парче дърво, а светият пророк му казал да го използва, за да се бие срещу неверниците. Когато Укаша го вдигнал в ръката си, това дърво се превърнал в меч. Едно друго чудо по време на битката при Бадър. Хазрат Кадада
е било ударен в окото до такава степен, че е увиснало. Той възнамерявал да го изхвърли, т.е. да отстрани своето око, но светият пророк го инструктирал да не го прави и светият пророк салалаху алейхи ва салям поставил окото си в дланта на ръката си и след това го върнал на мястото му. По-късно Хазрат Катада дори не можа да каже, че нещо се е случило с това око, сякаш не бе ударено. Тъй като меканите губеха, те се разпръствали, докато бягаха обратно към Мека от страх. Когато първият Макан пристигнал обратно в Мека и го попитал как е протекла битката, той започнал да изброява имената на видните маканци, които бяха убити. Угба бин Рабия, Шеба бин Рабия, Абу Джахел, Умея бин Халъф и така казал, че те са убити. Хората мислеха, че е полудял и той не знае какво говори, не му повярвали, но той ги уверил, че не е и че е видял тези неща в действителност със собствените си очи да се случват пред очите му. Маканите бяха изключително шокирани до толкова, че забраниха оплакването на починалия. В противен случай това щеше да даде удовлетворение на мюсюлманите. Така те повярвали, че този човек казва истината и фалшивите слухове в Медина са били потушени, когато Хазрат Заид разилянху се завърнал в Медина. Той информирал хората за всички вождове на Мека и видни хора, които са били убити в битката. Лицемерите и еврейският народ бяха разпространили лъжливи слухове, че мюсюлманите са претърпяли поражения, тежки поражения и че не дай си в случай, че да пази Бог, светият пророк също е бил починал. Това са били едни фалшиви слухове, които Хазрат Заид, яздейки в Медина своята камила на светият пророк салалаху алейхи ва салям, и така те използваха това, за да кажат, че светият пророк е починал. Като видяли, че Заид яздел камилата на светият пророк, поради което Хазрат Заид беше на своята камила. Хазрат Заид обаче ги уверил, че това не е така, което те са били чули. И след като чули, че Заид потвърдил, че светият пророк се завръща и е жив, мюсюлманите се втурнали към Рауха, за да поздравят и приветстват светият пророк салалаху алейхи ва салям. Разпределението на плячката от войната и отношение към военнопленниците, мюсюлманите са получили 150 камили и 10 коня, заедно с други неща.
Но тези слухове, които се носили, че светият пророк е починал, но тези евреите и неверниците продължавали да разпространяват, че е починал светият пророк, но благодарение на Хазрат Заид се разпространило, че светият пророк е жив, но той казал, че Абу Джахел и останалите вождове на неверниците са убити и Заид с пълен глас казвал, че светият пророк е жив и той ще се върне сред вас скоро. Бащата на Заид попитал: "О, синко, наистина ли е това, което казваш ти?" Той отговорил: "Да, наистина е. Вождовете на неверниците са мъртви, които са причинявали толкова зло. Едни от зло причиняващите хора са починали и светият пророк е жив и мюсюлманите са победили са спечелили битката над неверниците." Така светият пророк се върнал в Медина и всички мюсюлмани го посрещнали радостно и подобаващо. Разпределението на плячката от войната са били получени 150 камили, дрехи, 10 коня. Светият пророк салалаху алейхи ва салям гарантирал, че неговият дял е равен като на този на сподвижниците. И имаше меч, който сподвижниците запазиха за светият пророк. Една от камилите на Абу Джахел също беше запазена за светият пророк. Някои разкази разказват, че мечът също е принадлежал на Абу Джахел и е наречен Зулфикар. И записано е, че светият пророк е използвал същия меч в следващите битки. Също така е записано, че светият пророк е взел същата камила със себе си по време на договора на Худейбия като жертвено животно. Разказва се, че след това този меч не е падал от ръцете на светият пророк във всяка една битка и така е останал след смъртта му до всички халифи. Този меч бе запазен от тях. Светият пророк салалаху алейхи ва салям също е дал военна плячка на семействата на онези, които са били мъченически убити в битката. Той също даде част и чест на онези, които беше назначил над Медина вместо него, както и на някои други сподвижници. В различни разкази относно изкуплението, взето от военнопленниците, много от разказите обаче са станали объркани, което създава съмнение. Това, което е ясно обаче, е, че светият пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал да се вземе изкупление, за да се освободят
затворниците според божествената заповед. जानवरों में शुमार न किया होता तो हम इसको वापस कर देते। Светият пророк салалаху алейхи васелам се е консултирал с Хазрат Абу Бакър разиланху, Хазрат Умар относно затворниците. तकसीम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बदर में शहीद होने वालों के वरसा को Хазрат Абу Бакър हिस्सा दिया और इसी तरह जो नायब предложил затворниците да бъдат освободени या कुछ असहाब जिनके सपुर्द मुख्तलिफ след като платят изкуплението, इस जंग बदर में शामिल защото може скоро да приемат ислама. जंग बदर के कैदियों से फिदिया और सहाबा की आरा के बारे में है कि जंग बदर के इन कैदियों को फिदिया लेकर रिहा कर दिया गया। फिदिया की रकम Изкупление से 1000 दिरहम तक थी। от 4 до 1000 дирхама उनके लिए शर्त е струвало изкупление на затворниците. तो रिहा हो जाएंगे। И Хазрат Умар разелянху имаше различно мнение и каза, че те трябва да бъдат предадени на него, फिदिया की बात जो रवायात हैं за да може да отнеме живота им. रवायतें हैं बाज़ Но светият пророк саллалаху алейхи ва салям дал предимство на мнението на Хазрат Абу Бакър. На следващия ден Хазрат Умар намерил светият пророк हल भी निकाला и Хазрат Абу Бакър да плачат. Той попитал какво има и светият пророк казал, че е получил откровение, जंग बदर के कैदियों से което не подобава на пророка да има пленници, докато не се включи в редовни битки. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिदिया लेने का फैसला जो फरमाया था वो इलाही मंशा के ऐन मुताबिक था। उमूमी रवायात के मुताबिक Но решението бе взето според उमर के ज़िम्मन заповедите на Аллах и не бе отнеят живота на затворниците, कि जब उन्होंने на пленниците. यानी बदर के मौके पर मुसलमानों ने कैदियों को पकड़ा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर से फरमाया इन कैदियों के बारे में तुम्हारी क्या राय है। हज़रत उमर ने अर्ज़ किया Но всеки път светият пророк се е допитвал с Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар आप इनसे फिदिया ले लें वो हमारे लिए उनको и така той कबूल का बायस होगा се допитвал чрез двамата की तरफ रहनुमाई फरमाए। и रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया светият пророк казал, तुम्हारी क्या Ибн Хатаб, हज़रत उमर ने कहा नहीं या रसूलुल्लाह अल्लाह की कसम मेरी वो राय नहीं है जो वो बकर की राय है बल्कि मेरी राय ये है कि мнението на двамата, на Хазрат Умар и на Хазрат Абу Бакър, били различни, защото Хазрат Умар искал те да бъдат убити, गर्दन मारे но светият пророк не бил съгласен с мнението на Хазрат Умар, उमर का रिश्तेदार а по-скоро се съгласил с мнението на Хазрат Абу Бакър. उनके सरदार हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर की बात को तरजीह दी। हज़रत उमर कहते हैं कि मेरी बात को तरजीह न दी। फिर कहते हैं कि हज़रत उमर के अगले दिन मैं आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर बैठे रो रहे थे। मैंने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह मुझे बताइए किस चीज़ ने आपको और Хазрат Умар каза, че е намерил Хазрат Абу Бакър и светият пророк заедно да плачат и попитал, че ако ми кажете и на мен, така и аз ще усетя болката и мога да заплача и аз с вас. फिदिया लेने की तजवीज़ पेश की थी। Но सामने उनका अजाब इस दरख्त से ज़्यादा करीब पेश किया गया है जो दरख्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ही था। светият пророк отговорил, че е получил откровение, कि माँ का आना ले नबीयन което означава हत्ता युस्खिना फिल अर्ज़ यानी किसी नबी के लिए जायज़ नहीं не е разрешено के बगैर на пророк और फिर अगली да направи пленници, गनिमतुम हलालन तय्यबन यानी बस जो माल गनीमत तुम हासिल करो इसमें से हलाल और पाकीज़ा खाओ освен което са печелили като плачка от जायज़ कर देंगे। спечеленото от битката, като дрехи, животни и други неща. Това им е било халал, позволено, докато да имат пленници им е било забранено. ऐसा कर देता है वो पता नहीं लगता है क्या क्या कहा जा रहा है बात वाज़े नहीं होती। बहरहाल इस रवायत को सही समझ के अक्सर कुतुब तारीख़
और सीरत और मुफस्सरीन ने बयान किया है कि अल्लाह ताला ने गोया जंग बदर के कैदियों से फिदिया लेने वाले फैसले पर नाराज़गी का इजहार फरमाया और हज़रत उमर की राय को पसंद फरमाया। И हज़रत उमर की така, सीरत व सवाने लिखने वाले जब एक अलग बाब बांधते हैं कि हज़रत उमर की राय पर कौन कौन से कुरानी अहकाम नाज़िल हुए, तो इनमें से एक ये भी दर्ज किया जाता है कि जंग बदर के कैदियों के बारे में हज़रत उमर की राय को अल्लाह ताला ने तरजीह दी। така че, ये मुबहम सी बात है। яще от това, което сте спечелили във войната, लगता है कि सीरत निगारों като законно и добро, начинът по който това е разказано मुस्लिम और създава объркване. Първото заявяване, че светият пророк फरमाया है е плакал и след това споменаването на тези стихове не изяснява въпроса. जो इसकी वजाहत करता है Това почти би накарал да изглежда така, इन रवायात की तदबीर сякаш Бог е недоволен от решението за вземане на изкупление, वजाहत है वही взето от светият пророк, и е дал предпочитание на мнението на Хазрат Умар. Това обаче няма никакъв смисъл и изглежда, че историците са сбъркали в разбирането на това. Въпреки това има непубликувана статия на вторият халиф, करते हुए फरमाते हैं на която напълно изяснява този въпрос. और Цитира अफसोस है कि दुनिया के बाद हिस्सों में अब तक ये चला आ रहा है रवाज Хазрат Муслим Ауд, और लड़ाई ना भी हो तब भी कैदी който заявява, че преди ислама लेते हैं। владетелите са вземали пленници, मुस्लिम ने ये नोट लिखा था дори и да не е имало битка. Този стих, който бе разкрит, कि सिर्फ जंग की हालत е сложил край на тази практика. Същият този стих обаче е погрешно тълкуван, की बड़ी गलत तफसीर की като изразяващ मुसलमानों ने जंग बदर предпочитание към мнението на Хазрат Умар разияланху, като в същото време ने सहाबा से изразява недоволството от мнението на светият пророк. हज़रत उमर की राय Историците са направили това просто за да прославят ранга на Хазрат Умар. Но вторият халиф обаче каза, че подобно мислене अल्लाह की राय को पसंद फरमाया। е погрешно. ये सूरह अनफाल की 68 आयत है Той каза, че Аллах не е разкрил никаква заповед, която да казва, че изкуплението не трябва да се взема. वजाहत करते हुए फरमाते Следователно не може да има обвинение срещу светият пророк, हैं तो हज़रत अबू बकर की राय салалаху алейхи веселам, в това отношение. Освен това, преди това събитие, को पसंद फरमाया светият пророк लेकर कैदियों को беше взел изкупление от двама затворници в Нахла ये आयत नाजिल हुई и Аллах не изразил никакво недоволство по този повод. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम И след това, два стиха по-късно, पसंद फरमाया Аллах прави законно вземането на спечеленото от битките, देने के लिए от войните. Как е възможно Аллах да обяви богатството за законно, को मुकाम като 12 ये कहते но след това да приеме изкупление за незаконно? हैं कत्ल कर देना चाहिए था और फिदिया नहीं Следователно е ясно, че този стих няма нищо общо с мнението изразено от Хазрат Умар, а по-скоро е просто ने कोई ऐसा हुक्म да установи принципа, कैदियों को फिदिया ले че пленниците трябва да бъдат कबूल करने पर вземани само след битка. पर कोई इल्जाम नहीं आ सकता था। दूसरे इससे पेशतर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नखले के मुकाम पर दो आदमियों से फिदिया लेकर उनको छोड़ दिया था और खुदा ने Освен това, फेल को नापसंद नहीं Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че आयतें और आगे चलकर खुदा मुसलमानों को इजाजत देता когато светият пророк है गनीमत से जो कुछ तुमको मिले салалаху алейхи вселам се върнал в Медина, बात किसी के वहम में भी той потърсил съвет какво трябва да се направи с फिदिया लेने को खुदा затворниците. पसंद करे Като цяло в Арабия लाल और तैयब е било практика да се ये तफसीर ही екзекутират затворници или да се правят постоянни роби, कि कैदी но въпреки това разположението на светият пророк и неговия статут не е склонно към подобни сурови мерки. दलान होगी Нещо повече, फिदिया ना लिया जाए।
Никакви божествени заповеди в това отношение също не са били разкрити. А Хазрат Абу Бакър каза, че според мен те трябва да бъдат освободени срещу откуп, защото в крайна сметка те са наши братя и роднини. Кой знае дали утре измежду тези хора ще се родят поклонници на ислама. Хазрат Умар обаче се е противопоставил на това мнение и казал, не трябва да има съображение за родство по въпрос на религия. Тези хора са станали заслужаващи екзекуция поради действията си. Но моето мнение е, че всички трябва да бъдат екзекутирани в интерес на истината. Мюсюлманите трябва да екзекутират съответните си родини с собствените си ръце. Подтикнат от вродената си природа на милост, светият пророк салалаху алейхи васелам одобрил предложението, направено от Хазрат Абу Бакър, т.е. приел предложението на Хазрат Абу Бакър да приеме откуп, за да утре в утрешния ден техните деца може би ще бъдат мюсюлмани. По този начин той издаде заповед срещу екзекуцията и нареди такива идолопоклонници, които плащат своя откуп, да бъдат освободени. Следователно, в последствие също беше разкрита божествената заповед в този смисъл, като такъв откупът от 1000 дирхама до 40 000 дирхама, от 1000 до 4000 дирхама бе определен за всеки индивид в зависимост от неговите възможности. Ще продължа в следващите седмици проповеди да разказвам тези събития в бъдеще. Сега ще спомена покойни молитви, които са на членове от общността. Негово светейшество Азур каза, че ще отслужи покойните молитви за починалите членове след проповедта и след молитвата. Първият член, който е починал, е Абдул Хамид хан. Абдул Хамид хан, който бе мисионер и наиб назъм Мал, т.е. заместник директор на финансите в Пакистан. Той е служил като мисионер на различни места в Пакистан и Уганда. Той е служил на общността в продължение на 40 години. Неговите деца, дъщеря и син. Синът му е президент на Мюсюлманската младежка асоциация в Дания. Докато беше в Уганда, той е служил с голяма страст и искреност. Той се е изправил пред големи трудности. По време на гражданска война в Уганда, Бог го пазил при всички обстоятелства. Той имаше голяма любов към халафът. Винаги беше готов да изпълни всичко, което халафът е казвал. Думата на халафът за него е била заповед.
और हस्पताल करीब न होने और तिब्बी इमदाद मैसर न होने की По वजह това време той से се वालिद वहीं бил разболял. इस इलाके पर बागियों ने कब्जा कर लिया। बागियों ने वहाँ हर तरफ सर्चिंग की, कोई शख्स यहाँ मौजूद तो नहीं। Той винаги е помагал на другите и винаги се опитвал да помогне на другите да станат по-добри. मौजूद थे लेकिन लेटते Винаги е давал предимство मुर्दा समझकर उन्होंने छोड़ दिया। на отдадеността на живота си बताते थे пред светския комфорт. पीछे लेटा हुआ था, Той беше много мил, थी और सामने वाली दीवार पर जा гостоприемен и имаше пълно доверие в Бог. लोगों से रब्ता हुआ। कुछ थोड़े से हालात बेहतर हुए तो Той беше много साहब को महफूज मुकाम पर скромен и винаги казвал, че हिफाजत फरमाई। човек трябва да посвети своя живот на религията и да се отдаде изцяло пред Бог बड़े सादा और и да остане в служба на общността до самия своя край на живота си. जो भी खुद बाद में कहा जाता, खलीफा उसकी हर बात पर लबैक कहने वाले थे, किसी तावील के कायल नहीं थे, और जो कोई तावील करता था तो ये मतलब है, ये मंशा है, तो वो उस पर नाराज हुआ करते थे। फिर ओहदेदारान और मुरब्बियान का खुद भी अदब करते थे, और इनके बेटे कहते हैं कि मुझे भी Много хора са го уважавали. कहते हैं मैं थॉलम एक तंजीम में था, एक मरतबा कहने लगे कि अगर तुमने ओहदेदार और मुंसम इत्फाल की बात नहीं मानी, किसी बात को इख्तलाफ किया होगा इन्होंने, तो ओहदा छोड़ दो। और कहते थे कि निज़ाम जमात और खिलाफत Веднъж той е казал на собствения си син, защото и той е служител на общността на младежката организация, му е казал, че човек трябва да служи и да се подчинява на своята длъжност, на всеки, който му е било казано за по-добро, да слуша и да се подчинява, и че ако не се подчини и не слуша думите на халафът и на хората в отделите, тогава по-добре да изостави своето служене и да даде възможност на по-добър от него. की बेटी हाफजा हसनारा कहती हैं Неговата дъщеря казва, че моят баща е бил много скромен, दुआओं का एक खजाना добър, бил е съкровище от молитви, и कामिल यकीन винаги се е молил за хората, за своите деца. खिलाफत से हर रिश्ते से Имал е अंदाज था। много силна любовна връзка в сърцето си към халафът, यकीन करते रहना था। която е казал винаги на хората, че да имат връзка с халафът. तो जब मैं Обичта му към халафът е била основа तो कहा करते थे в неговия живот दुनिया के तमाम रिश्ते फानी हैं, अपना सिर्फ и казал, че светският живот е कायम रहने वाली ज़ात सिर्फ खुदा ताला की ज़ात है, जो कभी अकेला नहीं छोड़ता। като, और फिर उसके बाद като нещо временно или като един вид смях, като шега. कि मैं एक वक्फ ज़िंदगी हूँ, मेरी सारी ज़िंदगी वक्फ है। Моят живот ख्वाहिश का इज़हार е отдаден на общността да служа на Бог. वक्फ निभाऊँ। हाफिज़ खालिद इफ्तिखार साहब नाज़म वाल वक्फ़े हदीस जो लिखते हैं Неговите колеги са написали, के साथ तकरीबन 20 साल काम करने че са служили близо над 20 години, са работили с него. Той е бил предан बड़े थे, на своята служба खिलाफत और निज़ाम जमात के इंतहा दर्जा के पाबंद и е поверил своя живот изцяло истински в служене по пътя на Аллах. नफ्स होकर कहते हैं खाकसार के साथ उन्होंने काम किया। समझाने और चंदे की तारीख करने का अंदाज बहुत उम्दा था। नए आने Той е обяснявал и работил के साथ काम करने का в финансовата сфера много добре वज़ा फ़राइज़ и е пояснявал на хората да разберат изцяло финансовата жертва, да я разберат какво е и смисъла на финансовата жертва. लेकिन 30 साल से ज़्यादा अरसा वक़्त
над 30 години той е придал голям блясък в финансовите жертви на Вакф Джадид. Аллах му е дал възможността да служи до края на живота си на общността. Той винаги е съветвал хората да останат искрени и лоялни към халафът и никога да не прибягват до лъжа. Той е съветвал, че не трябва човек да мързелува в своята работа и своето задължение и да не го отлага, а с пълна страст и активност да извършва своята работа и своето задължение. И човек трябва да търси винаги помощ от Аллах. Негови колеги разказват, че са пътували с него през годините и разказват примери от живота му, в които той е обяснявал финансовата жертва. Чрез него хората са разбирали целта и истинската цел на финансовата жертва по пътя на Аллах. Съветвал е хората да не прибягват до безсмислени разходи, а да взимат най-нужното и да бъдат спестеливи. Хазур каза, че ще се помоли Аллах да му даде опрощение и милост, да издигне положението му и да даде възможност на потомството му да продължи наследството на неговите добри дела. Другото погребение е на Нусрат Джахан Ахмад. Нусрат Джахан Ахмад е съпруга на Мубашар Ахмад, мисионер в САЩ. Тя е била добра съпруга, която е подкрепяла винаги своя съпруг, особено когато той посветил живота си и започнал да служи като мисионер. Тя е била муси, имала е завет в общността. Редовно даваше милостиня в своите финансови жертви. Тя е служила в общността, изпитваше дълбока любов към халафът и служеше на общността в различни качества. Тя е била активна членка в общността, възпитавала е своите деца, участва активно в програмите на разпространение на ислама. Тя е оставила свои 2 сина и 2 дъщери. Нека Аллах и даде опрощение и милост и да направи децата и наследници на нейните молитви. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله